Право ме е страх да си махна шапката. Мечка, страх мене не. Работим с това. За никой не е тайна, че аз профилактично си съсипвам косата. Страх мене не. Как си победите? Мисля, че тотално си съсипвах косата. Това между другото пари много повече, отколкото пари по принцип. Трябва ли да съм притеснена за живота? Страх мене не, хайде. Страх мене не. Учена боя! Това е само една година назад, а те са 5 такива. Даже първоначално беше по-зря, беше взела да става толкова дълга и толкова хубава и аз реших пак да я израстя. Сега, дами и господа, косата ми скъсана, увредена, не и е добре. Матрикс. Това бести и това бести. Не мога без тях. Отивам да я измия набързо, ще се върна. Пау! Сега, освен че косата ми мирише прекрасно на лимонче, косъма ми е подсилен отвътре и загладен отвън. Косата ми е все още леко влажена, но както виждате започва да се наелектризира. Тук идва третото ми бести. Това е крем против накъсване. Също така се отървава безотказно от всичкия този фриз, който има. Подхранва, хидратира и умекотява косата, без да я отежнява въобще. Точно 10 секунди и цялото това наелектризиране го няма, бести. Сега ще изсушим косата с единственото подобие на сешуар, което намерих в къщата на Хриси. Моята коса по принцип е много къдрава, но след всичките години тормоз къдравото вече се изразява просто в това. Тук влиза четвъртото бести. Това е запечатващ балсам, който също предпазва от топлина, както и това. Затова използвам това преди сешуара и това преди пресата. Сега е така малко и нанасяме по дължините и по краищата. И дами и господа, представям ви финалният резултат. Общо взето, това са моите бестита, моите бебета. Истина ги ползвам всяка седмица, ето Хриси да ви каже. Така е. Когато ми свършат, отивам от тях да ползвам нейните. Които са наполовина вече от миналата седмица, защото Лина се къпе с моите. Ето това търсиш, мила. Instacure Build a Bond. Ето тук си го пише. Грижа с милиард връзки за коса, като за $1 милиард.